Уважаеми зрители на телевизия, в миналата седмица повдигнахме въпроса за казармата с Петър Велчев. Въпросът за казармата се повдига всъщност от доста време, за наборна служба, за частна армия, как трябва да бъде разпределено всичко това. Дали младите трябва да минат през начална военна подготовка, ще задам по този начин въпроса. НМО Атака всъщност и политическа партия Атака винаги е подкрепила началната военна подготовка под една или друга форма. Това е въпрос и метод на дискусия. В студиото, уважаеми зрители, са Иван Тренев и Станислав Младенов, Националната младежка организация на политическа партия Атака. Добро утро! Добро утро! Говорим за казармата, говорим за началната военна подготовка, но в крайна сметка, докато всички по студия и други медии дискутират между себе си, в крайна сметка трябва да потърсим мнението, нали, на хора на нашата възраст. Съгласни ли сме да преминем през една такава военна подготовка? Вие съгласни ли сте да има... Ние сме много съгласни за тази идея. Тоест, при това, като видим какво разпуснато поколение сега, младо поколение расте, една казарма е изключително важна за превъзпитанието на мъжете. Поне така наречените мъже, ако мога така се нарека, да е. Но... За да поясним на нашите зрители, само една секунда, ти учиш в Русия, нали така? Да. В Казан. Да. Да. Какво е твоето впечатление на младите хора там, да ги съпоставиш сега днес в България? Една съпоставка ще те помоля да направиш. Една съпоставка ми... Добре, какво да кажа? Има едно чувство първо на патриотизъм. При още от ученици има едно чувство на патриотизъм. Както знаем, казармата е задължителна в Русия. Това точно тук го няма. Другото, което забелязвам, е уважението към възрастните. Няма вид в градски транспорт някой възрастен човек да виси прав, както срещам тук. Другото, нали знаете тези георгиевските лентички, да, които да. Са символ на Деня на победата. Няма... Не съм видял кола без тази лентичка да бъде закачена или на някой, на антената на радиото или на някой огледало. Това е много хубаво. Това се дължи на редица политики, не само в казармата, на възпитание в учебните заведения, на родолюбие, на патриотизъм, да. И така нататък, и така нататък. И говорим за родолюбие и патриотизъм. Ето ти, Иване, към теб се обръщам. Ти си участвал в редица филми, играл си ролята на Христо Ботев. Говорили сме за това в това студио. Така, защо подкрепяш да се върне наборната служба? Първо, това ще направи момчетата мъже и второ, без армия нямаме държава, както и без железница. Двете най-важни неща, които махнат ли железница, това са кръвоносните съдове на държавата, армията, това ни е силата. Сега, армията стана, за съжаление, една малка крика от хора, които са платени и са се пращат по мисийки. Разбира се, това го дирижира НАТО в момента. Къде бяха всички, когато ето Каракачанов каза, предлагам закон да се върне армията 6 месеца. Добре, къде бяха всички, когато махнаха армията? И тук има една двойственост. Спомните си, че Каракачанов беше в съгласие с Първанов, 38-то народно събрание, ако не греша. Също така 40-то Румен Петков, те се скараха там, защото Румен Петков му извади, че агентура бил и доносник, а той е бил съгласен с ДПС да работи. И с ДПС. Както и в момента, да, както и в момента Каракачанов е съгласен да работи във всички случаи, за да бъде депутат. Добре. В крайна сметка, господин Каракачанов и ВМРО участвал в политиката на държавата веднага след настъпилите промени след 90-та година. От тогава беше ясно, че армията ще се разруши. Ако е бил против, още тогава е можел да води такива политики от страна на ВМРО, против разрушаване на българската армия, запазване на наборна служба и така нататък. Как си обясняваш това, че сега изведнъж от ВМРО скочиха, ние сме за казармата, младите трябва, нали, да минат през някаква военна подготовка. Един вид политически пиар ли? Популизиране. Да. Пиар, според мен. Защото ВМРО чудесно говорят нещата, които ни говорим тук. Общо взето сме да, но ето сега тепа са във властта, в крайна сметка. Може да прокарат политиките. Ако го направят, ще ги подкрепим. Но ако това са само говорения,
И ние това искаме да кажем с Станислав, че може би има една двойственост. Ние си даваме в момента самолетите МиГ-29 да бъдат ремонтирани в Полша. Каква е гаранцията, че те ще бъдат с гаранция след това? И Полша също казаха тук нашите част от депутатите, че са съгласни да участваме с НАТО тези самолети. Ние във всички случаи участваме. И небето също си го дадахме онзи ден под закрила на Турция. А ако стане нещо в... да няма съгласие между Турция и България, НАТО ще... изведнага ще отиде на страни и ще каже ми, оправите се. Има още едно нещо. Понятно на... от гледна точка на геополитиката, да, и от гледна точка на политическата ситуация, в която сме ние, България, че сме членове на НАТО. И както знаем, има едно голямо напрежение между НАТО и Русия. Има едно голямо съмнение, поне според нас двамата, че това връщането на задължителна казарма, да има запас, може да означава някакви подготовка за евентуални военни действия с Русия. Това си голяма част от опасените и лидера на партия Атака Волен Сидеров също го повдигна този въпрос. Всъщност, какво се случва? Конфликт НАТО-Русия, изведнъж нашите се задействаха, дайте да връщаме казармата. Младите хора на източния фронт ли ще ги пращат, както се казва? Сега, във връзка с това ли се случва? Затова ли се поражда тази дискусия? Ай, по-здравен един от нашите зрители спомена, защо да връщаме казармата, за да служиме на НАТО и на американците, или затова ли да връщаме казармата? Аз мисля, че точно заради това. Ето това всъщност е дискусията и спорът, който трябва да се проведе в нашата държава. Да върнем казармата за възпитание, за обучение, за родолюбие на младите, или за да върнем казармата, защото трябва да се воюва на страната. Да върнем казармата, но начало да бъдат националисти и патриоти, а не бойковисти, които си правят платен майдан. Ето това е важно да го подчертаем. Защото има 2000 снайперисти американски, които ние ги храним тук в американското посолство. Долу под подземята стоят и лежат. Какво правят те там? Какво правят? Пускат ги, ще направят сега един опит за майдан, най-вероятно март-април месец, като подстрекат Левски ЦСКА. Те ще се сбият. Така се говори, между другото, много усилено последно време. И понеже българите са малко по-така, ние не се бием и да вдигаме революции толкова лесно, те ще пуснат няколко снайперисти, ще оцелят някой и ето историята с Украина. Например, за армията може да вземем пример от Русия. Той се от Дмитрий Медведев, който в началото на тази година въведе взе колко милиард и половина, ако не се лъжи, от бюджета на Русия за възпитание в патриотизъм на младите хора в училищата, да има интерес на гражданите към литература, музика, руска, изкуство, и в армията също да се увеличи възпитанието на патриотизъм. Ако това се случи в тази казарма, ние сме за да се, да се възпита повече в патриотизъм. Т.е. да правим земята. Не да се ходи някъде по Украина или където и да е, да се бием за какво. Впрочем, аз с една година учих в УНСС и сега не мога да цитирам точно този мой професор какво каза, но идеята му беше такава. Ние живеем в демокрация. На нас ни добре, нали? Да. Тъй като сме добре, ние, ако има някакъв конфликт, който трябва да защита демокрацията, както почерта Русия, ако трябва да защитаваме Украина, ние трябва да защитаваме демокрацията, да ходим да се бием за нея. Защото той каза така, лесно е да си живее в демокрация, но трябва да покажем, че ние заслужаваме един вид. А според теб, наистина, може ли български народ да бъде пратен на фронта срещу Руската федерация? Възможно ли е? Естествено, във всеки момент. Възможно ли е народът да се съгласи наистина да хвана пушките? Не, народът не. Аз смятам, че народа 75%, 80% са за Русия тук. Това и с колкото и хора сме говорят. Последните допитвания. Да, последните допитвания. Обаче, първо, как да стане една армия, да почнем наново да имаме, след като ние пък нямаме нито едно оръжие, нито един танк. Всичко го зарихме, претопихме, разпродадахме, останахме с няколко такива играчки втора, трета употреба. И сега... Това става чрез редица провеждане на политики години, не става от днес за утре. Ако има желание, да, ако има реална изпълнителна власт, върху министър-председател, външен, вътрешен министър, които да знаят за какво работят и каква програма следват, възможно е да се случи. Да, естествено, но да не бъде командван от Брюксел, от Вашингтон, от Анкара,
Защото дойде Давутоглу и каза на Бойко: вие сте трикрако столче. Това точно го каза преди месец. Останали сте с един крак и то крак сме ние и ние ви защитаваме. Това трябва да го знаете. Бойко, нищо не казва. Добре, за... Как така може да ни защитава един министър-председател, който е оглави идеята на неосманизма, който иска да отцепи част от наша територия? Как така хем ще ни защитава, хем ще се появява като наш приятел и хем като наш враг? Така е. Заобщиме нашия разговор тук. За казарма, НМО Атака предлага в подкрепа на казармата, но при определени цели. При определена абсолютно програма. Абсолютно за, да. Да. Не сме за, да. Благодаря ви за това, господин. Мисля, че така изчистихме формата. Разбира се, темата оставяме с продължение. Ще се допитаме и до другата част на младежката организация на партия. Така ще потърсим и други мнения.